Така, първо, здравейте на всички. Второ, искам да говоря за този гарен Rolleiflex Spinderman. Значи, човек, този тъпия турчин събра за 2 седмици го служи 30 000 лайка, а пък няма такова. А пък като видиш някаква страница, човек, да решиш да помогнеш, да пише, нали, нека съберем повече хора да помогнем на Мариан. В смисъл, болен е от нещо и да се направи операция, нали. Не се събира човек, имат по 2-3 хиляди лайка и не могат да се съберат повече. Пък ония човек, гадния мухлю, събрал за 2 седмици човек 30 000 лайка, даже ако не са и повече. Направо човек, пък днеска е отил на училище и някакви лапенца човек, 5 класа са 6. И дали гонят са там и едното вика пайджина в устата. Направо човек ми стана смешно, де я знам кое е това. Относно, какво да кажа човек, за Сафрона, де я знам, голям пиче човек, много ма кефи. Тук приятелчета го подкрепям, де я знам, много луди клипови прави, смисъл нарежда, говори си истината всичко. Такова, друго... Да, човек, в смисъл Сафрона много луди клипови прави, особено ма кефши клипа, където е такова, за ония Букук Спиндерман, където говори за него, нали, всичко точно с камчета. Аз много харесвам и в смисъл не искам сега, в смисъл не го правя това всичкото за лайкови или за споделяне или да стана някой си. Искам да знам, да опитам и аз те да направя един клип и да знам, че просто е мега шитнята това да такова, да харесваш този Спиндерман човек, пък да не уважаваш страниците Васил Левски и глупости. Друго, направо човек адската глупост. Букука вече стана известен, пишат го в таковата. В BG News, пишат го там вече и голямата работа. Пък, те да знам човек, аз не искам да копирам или нещо да подражавам, после да ми... бах ти котката, къде се качила. И такова е. Друго, май някакво да кажа и давай Сафрон, брат, с теб съм, продължавай да правиш такива клипови, да радваш хората. Човек, много ма кефиш, като ги нареждаш. Друго, знам човек, това адската тъпняк може да ви харесва това, вие си знаете. Сега не може да пишеш 6 букви на дума чек и да имаш 8 грешки. Право, няма смисъл човек. И Сафрон направи такова, ако ми видиш клипа или някой, ако го чуеш, нещо такова. Направи един клип, ако можеш за тези дето лежат в гробищата, брат. В смисъл, някаква пикова я гледаме сега, легнала на един гроб и така направила. Кой това човек? Или пък снимали са пред поста на Васил Левски и показали средни пръсти и размятали майка си. Кой това човек сега? Добре, нека поста. Снимай се като човек до него застани, снимай човек, ма кой това вече да показваш средни пръсти или да се правиш на газар, кой съм аз. Това е човек, реши да направи един кратък клип. Дано някой да го чуе. Друго няма. Вече по-нататъка може да се вземем да правим клиповете и... това е. Ай, пичай!